без доглажи. Здравейте, колеги! Благодаря ви, че се отзовахте в този късен час за нашата пресконференция. Пред вас сме седнали листата на Политическа партия ГЕРБ за изборите за 45-то народно събрание. Аз ще си позволя да започна с нейното представяне и след това ще дам думата на водач на листата, господин Ивайло Московски. Както вече е известно от няколко дни, с решение на Спътната комисия, на която тук официално искам да изкажа благодарност и признателност, за водач на нашата листа е определен господин Ивайло Московски, икономист по образование и по професия, депутат в 41-то и 42-то народно събрание, министър в кабинета на Политическа партия ГЕРБ, воден от премиера Бойко Борисов. Това е в общата част, в тази, която ни касае нас. Това е човекът, който на практика спаси и след това построи Дунав мост 2. И това е човекът, който ще помогне на този край, на Северозапада и основно на Видин, Дунав мост 2 да стане реално съоръжение, което да допринесе за възраждане на нашия регион чрез изграждане на прилежащата инфраструктура. По тези въпроси ще, може би, ще говори след малко. Млад човек, човек, който многократно е бил тук, дори когато беше претърпял инцидент, един път идва на инспекция на моста с счупена ръка. На второ място съм аз, инженер, полковник от армията, депутат от 41-то и 42-то народно събрание, областен координатор на Политическа партия ГЕРБ от нейното създаване. До тук, член на комисия и така нататък, това е ясно на всички, които се интересуват. На следващо място в листата е инженер Любомир Низамов. Работил през по-голямата част от живота си в сферата на железопътния транспорт, като повече от 20 години е бил на ръководни длъжности, а последната му длъжност там беше секторен началник за участъка Видин-Мездра. В правителството на Политическа партия ГЕРБ беше заместник областен управител, отговарящ точно по въпросите на инфраструктурата. След това е една млада дама, Албена Георгиева, специален педагог, подчертавам специален, защото е важно, преподавател в помощното училище, човек с изключителни качества, който е за втори път в нашата листа. На следващото място е единственият човек, който тази вечер отсъства, но той не е в град Видин, по причини, които са доста преди за стартиране на кампанията ни. Териториалният директор на НОИ, Валентин Братков, икономист, човек, който е, може би, най-дългогодишният ръководител на такова звено в системата на България. На следващото място е преподавател, историк и философ от община Ружинци, Александър Александров, наш общински ръководител там, една изключително тежка община във всяко едно отношение. Човек, който не само помага и дава кураж на хората да могат да оцеляват в тежката обстановка в община Ружинци. На следващо място е ветеринарен лекар Димитър Георгиев, общински ръководител от Кула. Той е практикуващ ветеринар и председател на областна структура на
Български ветеринарен съюз на област Видин. На област Видин. И един представител на бизнеса, който всички познавате, инженер Валерий Василев, човек, който през целия си живот е работил в сферата на бизнеса, сега управлява в съдружие и собственик на предприятие за международен транспорт и за търговия със строителни и отоплителни материали. Включително имате производствена база. Това, което казах като имена, всеки от вас може да си направи заключението. Една мощна листа, една балансирана листа, една листа обхванала в съвсем кратия си състав, защото все пак ние имаме само 4 мандата, всички значими сфери на социално-икономическия живот в нашата област. Аз мисля, че най-важното обаче да се каже за тази листа е, че това е един екип, начало с господин Московски, който работи абсолютно задружно, допълвайки се и правейки така, че и с това ще завърша, на 6 октомври, рано на 6 октомври, т.е. късно на 25 октомври, ние да се поздравим, Политическа партия ГЕРБ, с 2 от 4-те мандата за Политическа партия ГЕРБ в 40-то народно събрание. Това е от мен. Сега, преди да започнете с въпросите, да дам думата, ако желая господин Московски, той да ви каже няколко думи. След това, разбира се, ще говорим както винаги, точно и откровенно. Добър ден на Видин от мен. Благодаря за представянето на господин Тошев. Приех номинацията за Видин като сериозно предизвикателство. И в длъжностите, които съм заемал, така се случи, че се налагаше многократно да бъда в града и в района. Не съм пестил нито усилия, нито време, нито знания, такива каквито имам, за да доведем до успешен край проектите, които са започнати в региона. И гарантирам, че ще продължим да го правим. Подтвърждавам и казаното от господин Тошев, това е една силна листа от гражданите на Видин, давайки своя вод, подкрепяйки ни, на което искрено се надяваме, ще имат достойни представители в следващия парламент на България. Убеден съм, че всеки един от листата е способен да даде максимално от себе си за просперитет на този регион. Съвсем скоро, преди няколко часа в София, партия ГЕРБ обяви своята управленска програма. Тя не е популистка, тя не е програма, обещаваща светлото бъдеще на гражданите. Тя е една реалистична, прагматична програма, стъпила на опита, разбира се, и на грешките, и на пропуските, които сме имали. Това е една програма, която няма да излъжи хората, няма да излъжи вас. Това е една програма, обаче, която на първо место би искала да постигне стабилност в държавата, да се върне отново доверието във всички институции, в България да продължи по своя път на европейско развитие, такъв какъвто се опитахме да го начертаем по време на нашия мандат. Убедени сме, че това е местото на България. Същевременно искам да пожелая успех на всички наши опоненти. Надявам се тази кампания да бъде толерантна, да бъде дебат между всички на базата на факти, умения, способности, визия и стратегии. Всичко останало, всички имате думи, да го наричате черен пиар, популизъм,
все неща, които с нищо няма да помогнат на гражданите на този регион. В програмата на ГЕРБ има няколко акцента, които касаят конкретно град Видин. Опитали сме се да направим така една концентрирана стратегия за Северо-Западна България и периферните райони на държавата, в която нашата програма ще отделя минимум по 1 милиард лева годишно за целеви инвестиции. Разбира се, това включва и средствата от структурните фондове на Европейския съюз, бюджет, както и е възможно и други програми, през заеми и така нататък. Вярваме, че ако тази програма се реализира в рамките, за които е определена програмата, това сигурно ще помогне на региона, на Северо-Западна България и в частност на Видин. Действително хората да усетват икономически растеж, нови работни места, реални, не в обемите, вероятно, в които другите опоненти ги обещават. Но ние имаме конкретни мерки, които действително ще съживят региона. Започвам от сектора, за който бях отговорен и към днешна дата беше ми възложено да изготвя програмата на ГЕРБ, а именно транспорт, информационни технологии и съобщения. Държа да подчертая, че дори служебният кабинет в момента да не акцентира върху приоритети, които касаят Северо-Западна България и специално Видин, в нашите приоритети и в нашата програма цялото направление София-Видин, Видин-София е приоритет. Той ще бъде изпълнен и в частност пътя Видин-Монтана. Общия обем на инвестициите вероятно няма да може да бъде осигурен единствено по оперативна програма Транспорт, но към днешна дата имам уверение от всички институции, които се занимават с тази тема. Това са няколко министерства, плюс Пътната агенция е в ход и преговори с Европейската банка за възстановяване и развитие по транзит и пътища 6, заем, който съвместно заедно с оперативна програма Транспорт, вероятно допълнителни средства и от бюджета, ще гарантира изпълнението на това направление. Към днешна дата в оперативна програма Транспорт е заложен още един приоритет. Това е железопътната линия пак в направление Видин-София и в участъка Видин-Медковец. Там има и втора опция за финансиране през финансовия инструмент Свързана Европа, но без значение през кой от двата инструмента, дали през оперативна програма Транспорт или през Свързана Европа, този проект е заложен като приоритет и ще бъде изпълнен. На следващо место бих споменал нещо, което е личен ангажимент към господин Борисов, което мога да кажа по-обобщено държавата Германия във връзка с конфликта, който тече в Украйна. Германия ще изтегли няколко големи инвеститора, говоря за големи немски компании, които са в сферата на производството, и нашата цел ще бъде някой от тези инвеститори да бъде насочен именно в Северо-Западна България, в частност град Видин. Има достатъчно удобства и комфорт като инфраструктура, за да много лесно да може един такъв инвеститор крупен да бъде привлечен. Това са все неща, които са абсолютна реалност и в много кратки срокове могат да се случат. Програмата на ГЕРБ акцентираме в създаването на един фонд, чийто обем ще бъде 2 милиарда, който е наречен фонд за енергийна ефективност. Знаете, че за миналата година
До последната година на управлението на ГЕРБ имаше по оперативна програма регионално развитие, програма за саниране на многофамилни жилища, но тя не проработи добре, понеже се изискваше съфинансиране от граждани. Така записано в програмата на ГЕРБ, изпълнението на тези проекти ще бъде 100% безвъзмездно. Достатъчно е само етажната собственост да подадем оба към общината. Общината ще има ангажимента да черпи ресурс от този фонд. Колкото по-бързо, по-сериозно се организират етажните собствености, разбира се, става въпрос на първо време за многофамилните жилища и така наречените панелни блокове, толкова по-голям ресурс ще могат да черпат, а за Видин съм сигурен, че няма да има никакво лимитното ограничение за сумата, тъй като приоритетно ще се гледа Северо-Западна България. Какво ще помогне това? Няколко неща. Със сигурност ще намалеят между 30 и 50% разходите на домакинствата за отопление и електричество през зимните месеци. Най-вече. Съответно този доход ще остане на разположение на домакинствата, които пък могат да го потребяват, т.е. ще има вторичен ефект. Ръст в икономиката от повишено потребление. На трето место схемата е така направена, че например да не може една фирма в рамките на 3 месеца да работи повече от един проект. Тоест много на брой малки и средни предприятия ще могат да се включат в санирането, което на практика ще избегне монополизирането на тая дейност от няколко компании, които да правят всичко. Към всичкото това нещо добавете доставчици, транспорт, суровини, материали, разбира се и работна ръка. Така че считам, че за града ще бъде много полезен този фонд и тази политика, която ще реализира партия ГЕРБ. Всичко останало може да прочетете, то вече е качено на сайта на партията. Със сигурност ще продължим политиката си по привличане на частни инвестиции, в частност тук за пристанището и не само. Така че искрено се надявам, гласувайки за, давайки си доверието гражданите на този екип, който в момента виждате, действително да видят в нас хора, които могат да реализират истински политики за града и за региона. А пак повтарям, ние не сме от хората, които заблуждаваме и хвърляме празни обещания. Не искам да влизам в този дебат и да споря кой повече е направил за Дунав мост. Нека това да преценят хората. Те си спомнят как беше оставено съоръжението, 2009 година преди ГЕРБ дойде на власт. Може да си говорим с проценти, с цифри. Аз държа на това, което съм казал и считам, че то е правилното и вярното. Други хора могат да твърдят други неща, но в крайна сметка има снимков материала и хората не са с къса памет. Помня. Така че вярвам, че доверието на гражданите на град Видин ще бъде разпределено по достойно. Благодаря ви, ако имате въпроси. Здравейте, колеги, аз бих искал да добавя нещо, което държа да чуете, ако желаете да отразите. С поемане на властта от политическа партия ГЕРБ през октомври-ноември ще заработи болница за инвазивна кардиология във Видин. Едно желание, което е подкрепено от 8000 подписа, само за 2 седмици събрани през май месец. И не толкова заради подписите, колкото заради това, че от 1 януари тази болница е изцяло оборудвана, включително с екип, и хората продължават да умират за упорството на някои наши опоненти. Чакам вашите въпроси. Господин Тошев, двете най-големи политически сили, въпросът ми е конкретно към вас. От една страна ГЕРБ и лявата коалиция, момент само да прочета как се казваше, БСП Лява България. За първи път в
историята, най-новата, пък и сигурно и по-далечната, във Видинските листи има двама човека от родното ви село Воднянци. Вие в листата на ГЕРБ и нашата колежка Ваня Ставра в листата на БСП Лява България. Имате ли, това не би трябвало да е случайно, имате ли вече изработена тактика като бивш военен, за стратегията няма да ви питам, защото е вече по-сложна история, как ще противодействате на този ход? Аз искам да... Не само в личен, а и в политически план. Искам по-добре да кажа, че и господин Борисов също е от Воднянци. Сериозният отговор е, че аз съвсем отговорно поемам за пореден път задължението, тежестта, отговорността и разбира се честта да съм така с господин Московски, водещия на отбора на ГЕРБ в Видинска област. Специално на вашия въпрос се радвам, че и БСП са оценили. Не бих искал да правя сравнение между мен и госпожа Ставрева като тежести или противотежести, не физически, разбира се. Много лесно ще ми бъде, когато отидем в наше родно село, да покажем кой какво е свършил, кой какво е планирал да се свърши специално за това населено място и те хората би трябвало да разберат, тези, които могат да разбират, разбира се. Иначе, понеже вие го задавахте така с лека ирония този въпрос, имаше... Напротив, много сериозно. Имаше един вид с едно време за Китай и Албания, където ще се отразяват война, така че това е несериозно. Благодаря. Аз имам два въпроса и едно уточнение. Господин Московски, казахте 1 милиард годишно инвестиции по периферните райони. Това става въпрос за всички райони в България или само за Северо-Западна България? Това е уточнението ми. А въпросът ми към вас е, кога реално мислите, че пътят Видин-София може да стане готов? На първия въпрос коректно ви отговарям. Става въпрос освен за Северо-Западна България и за периферните райони, които в най-общия случай приемаме, че са пограничните райони на територията на цяла България. Пътя Видин-София може да стартира неговото строителство реално не по-късно от следващата година. И към господин Тошев имам въпрос. Знаете за проблема с завода в Слънотръм? Каква е вашата позиция по този скандал и как да го нарека там? Точната дума, вие може би ще я кажете. Има някакъв протест на хората, има инвестиция за 2 милиона близо направена, която чака просто една стъпка да се направи, за да заработи. Аз ще ви кажа, че това, което споменах след изложението на господин Московски, също инвестиция чака да стартира. 3 милиона и половина са в инвазивната кардиология. По отношение на завода за преработка на гуми в гориво в Слънотръм, аз там не съм запознат в подробности с ситуацията, нито познавам, не знам кои са собствениците, които са го изградили завода. Само мога да кажа, че подобен завод, и то може би с малко по-стара технология, работи в землището на Новоселци. И там отначало също имаше опити за протести на хората. Сега там около между 25 и 30 човека, зависимо от отварването, получават добри заплати за нормална работа, без да има никакви замърсявания на околната среда. По отношение на Слънотръм ще кажа, че има институции, и то ръководени не от наше време и сега, от други хора, управляващи, които са дали съответните разрешения, и вече би трябвало или е слаба разяснителна кампания, или нещо не е свършено като хората, защото хората се бунтуват. Но не съм запознат с подробности. А по отношение на протеста на хората, там аз го уважавам. Разбирам ли хората, дано да се дължи на неинформираност, да не е неизпълнение на изискването на европейските и български нормативни документи. Защото все пак инвестицията си е инвестиция, 2 милиона не е малко и за София, дори какво става за село Слънотръм и община Видин. Няколко десети човека да работят също никак не е малко, но при всички положения
аналогичен с много по-огромния проект Южен поток. Спазват се европейски бъдат изискани, аз не виждам хората, ако ми се разни това нещо, какъв е проблем. Не съм запознат подробно, повече не мога да взема отношение. А по отношение на това, че не се политизира, ако това имате в подтекст, начало на протеста бех изпълнителното бюро на БСП, така че няма какво да ви говорим за не политизация на протеста. Нямам представа кои са собствениците. Това не е отговор. Господин Москалски, ако имате повече информация по въпроса, който споменахте за ангажимента, поет от германска страна към господин Борисов, тези фирми в кои сфери са, ако разполагате с такава информация? Не разполагам, но буквално това, което колегите от Германия споделиха с него, е, че във връзка с кризата в Украйна от региона ще бъдат изтеглени крупни немски производители, които те са на мнение, че е удачно да бъдат, разбира се, при управление на господин Борисов, при негов кабинет, да бъдат договорени условия, при които те да изградят своите производствени бази в България и, разбира се, след това с господин Борисов сме изговорили темата. Той също на мнение, че най-удачният вариант е да бъдат някои от тях ситуирани в Северозападна България, конкретно Видин, тъй като, пак повтарям, Видин разполага с всички необходими условия, пристанище, инфраструктура, които да бъдат от така предимство да бъдат, така да го наречем, предимство за такъв тип инвеститори. Не знам сфера, но просто подробности няма. Заповядайте, колеги. Захари Захариев, Радио Sky. По принцип видинските гражданство, видинското гражданство извежда няколко приоритетни проблема. Четири от тях са основни. Първите два вие давахте някакво частично осветление. Става въпрос за демографската и икономически колапс, който е обхванал региона ни и решенията на този проблем. Вторият е свързан с инфраструктурата по коридор номер 4, за който също чухме, но има още два проблема, които са изключително важни, които са малко по-конкретни и които не могат да бъдат разрешени на местно ниво. Едното е сондажите при Слънотрънските извори, които са със стойност около 2 милиона и половина, за да се отпуши един голям ресурс, който е на територията на региона, и другите дислокацията на висше учебно заведение на федерална територията на Видин. Партия ГЕРБ, като партията, която според социолозите има най-голяма вероятност да спечели изборите и евентуално да оглави следващото управление на страната за следващия мандат, ще поеме някакви конкретни ангажименти към това, което питат видинчани? Отговарям веднага и конкретност, може и с цифри. 2 милиона и половина литра или 2 милиона и половина лева? За сега лева, доколкото знам. Да. Значи, знаете, че правил съм го и с вас през конференция, когато бях номиниран за кмет на община Видин 2011 година. Аз тогава, за да не си говорим непрофесионално, макар и много ангажирано, доведох един екип от трима човека. Единият беше професор лекар, другия беше крупен строител и третия беше специалист по точно минерални извори. Направихме няколко неща с тях. Едното от тях беше да дадем пресконференция. Чувствително сме ангажирани с този проблем, защото знаем, че този извор е един от трите в Европа, които имат специфични лечебни качества и възстановителни качества. Технологичният проблем, който е възникнал в 80-те години, когато е използван избора, сега вече е решим и то не е сложно, без да се замърсява от околната среда. Единственият проблем е, че аз не станах кмет. Казвам директно, защото тези извори